31 януари. Какво ли предстои да си говорим? Завършваме седмицата. Седмицата, в която се запознавахме по-обстойно с демоните и разбира се с по-леката инверсия коне. Слонове, развионели се животни, бикове. Между другото, в старите ведически сказания, на ведическата традиция, това са все животни на страста. И според така, някои легенди или според някои трактати, хората, които ще се раждат страстни, минават през подобни инкарнации. Тоест, например, ако трябва да станеш главатар на банда, или разбойник, или воин, или спортист, богат човек, банкер, хедж фонд, някакъв вид продавач или купувач, преди това се раждаш като ком, като тигър, между другото също, и като слон. Представяте ли си? Не, не си представяте най-вероятно, но казвам ви. В този смисъл, биковете и всички животни, които са силни и са се развионели, са точно това, което къде ще ни откара в ада. Защо в ада? Пак има ведическа връзка. Но хайде да оставя тези размишления, даже да спра този ритъм и си мислих за така наречения път към ад. Камада, пътя към ада. И ние всички сме чували пословицата пътя към камада е осван с добри намерения. Тоест, имаш добри намерения и накрая свършаш в ада. И всъщност всеки път, когато става, какво означава тази история или тази пословица? Първо, естествено, не знаем, но ако проследим происхода и най-вероятно ще се окаже, че това е приказка, която използваме за това, че всеки, който се опитал да направи нещо добро, се е провалял. И нещо не се е получавало както трябва. И големите неприятности в исторически план, и големите трагедии в личен, или окей, в национален, понякога в глобален мащаб, големите трагедии са започвали като нещо, което е добро намерение. И даже добро намерение, което е набирало сила. И отново, пътя към ада, остана с добри намерения. Обаче, иронията на това изказване, ако заедно с вас отделим време отново и помислим, е, че да, пътя ясно. Но това не означава, че лошите намерения водят в рая, нали? Още веднъж, добрите намерения често водят в ада. Но и лошите намерения често водят в ада. Ето това е въпрос на знание. 31. Аз и знанието, знаете. Знаещия и главният герой. Това е. Какво значение има мъдреца, какво знае тройката, при положение, че аза, единицата, каквото си знае, това си бае. Нали? Каквото си знае, това си говори. Какво имаме преди с тази пословица? Нали? Малко се настроихме на вълна фолклор последните 3 дни. Това си говори, нали? Бае. Какво означава бая си? Нещо си повтарям. Баенето всъщност е произнасяне на заклинание, обикновено тихо, неразбираемо, мистично, мънкане, хъмкане, трансово повтаряме нещо, което другите не разбират. Някои може би го правят, защото естествено влизат в такова състояние, а други просто защото се преструват, че са в транс и съответно почват нещо да мутаят, пък останалите казват, остави го, той е или тя е в транс. Не им се разбира, защото те не ломотят бе. Те просто произнасят древни тайни формули, които ние просто смъртните не трябва да чуваме. Всъщност, за съжаление, най-често става въпрос за незнаещия, незрящия и съответно за глухия, които се правят на важни. И това е и проблема. Т.е. аз и магията. Вместо да стана магиосник, станах фокусник. Нали? Вместо да стана мъдрец, станах шарлатанин. Вместо да стана добряк или добър човек, станах негодник с претенции и с лакеи, като обкръжение, нали, които казват, о, царю, вие сте много добър, но всъщност аз не съм добър, нито пък те са добри. И за известно време ще играем още един фолклорен израз, народен израз, ще го играем това хоро, пък ще видим. Ако нещо се смени, ще сменем и ние, дали? Айде да пуснем пак бита. Бита, ритма, ви припомням, че е свързана с тройката и с структурата. Значи има си структура, има си ритмичност в нормалния живот. И си има структура в
всъщност във всеки живот има си цикличност, повторяемостта е свързана с голямото. Нали, ако се замислите, деня и нощта са свързани с всъщност с въртенето на Земята. В някои традиции се говори за пътя на Слънцето. Ето днес е неделния слънчевия ден. Значи Слънцето обикаля. Виждате ли колко е интересно? Ако приема, че аз съм неподвижен, Слънцето обикаля. И после намирате ни хора, които казват, абе, не ще да обикаля Слънцето, бе. Не е въпросът просто, че някакво божество се е качило на кон или на карета теглени от 4 коня. Нали, не е въпросът за Хелиус. Нещо друго има тук. И ние всъщност се въртим. Не е егоцентричен света, нали? Хелиоцентричен е. Дайте да правим наука. Стига с тези недоразумения, суеверия. Между другото, тройката единица е точно това. Суеверния аз. Този, който вярва в някакви истини, без да ги изследва. Не провери ли е истина. И може да си кажеш, абе, аз не знам дали е по-добре да съм атеист или да съм суеверен вярващ. По-добре да съм невярващ, нали? И между другото, виждате колко огромна група хора избират да не вярва. Не просто да е недоверчива, не? Да е невярваща, защото е пълно с суеверни хора наоколо. Не? И за съжаление се оказва, че и този лек по-скоро е отрова, да? И сега ще чуете нещо друго забавно, някой от вас си казва, абе да, то всъщност ритъма на живота не е толкова прав, ритъма на живота по-скоро е разлюлян. И затова казваме и хорото се люлее, много други неща се люлеят, люките се люлеят, народни обичаи. Особено важно е люлеенето. Между другото, люлеенето е свързано с естествеността и с природността на нещата. Отново, ако се замислите, люлеенето е свързано с арката, с дъгата. Нали? Само си представете, махалото. И естествено, част от кръга, това нещо се случва по кръг. Има някъде център и съответно има някаква амплитуда. Част от окръжност е цялото нещо. Да. И хубаво да разбираме това, че е част от окръжност. Имам прекрасни хора, които си купили нови мебели и си стържат с тях редовно. Всеки ден по няколко пъти си месят кресла, табуретки и е страхотно, докато не си вземат, предполагам, някаквито плътнители. Да, ще ни стържат по главите, но всичко е наред, в крайна сметка и при нас е шумно. А между другото, нали, моя шум е по-добър от твоя шум. Това също е свързано с тройката. Значи тройката е свързана с ритма, свързана е с музиката, с хармонията. И разбира се, имате четворка, дисхармонията. Всичко е наред, но в малките ни животи, нали, аз си местим моето кресло, ти си местиш твоето кресло и издаваме шум. Тръгваме заедно за туалетната, обаче туалетната е една и единия влиза пред другия, да? И ако не си говорим, как може да влезеш в туалетната преди мен? Или почваш да чакаш на опашка. Ама човек, ако е по голяма нужда, ще трябва да чакаш повече, а пък ако на тебе ти било спешно. И така, ето такива са проблемите на живота. В надпревара за туалетна. Добре, окей. Знаещия и действащия. Дано да са едно и също лице. Причината за образованието е тази. По-добре е действащите да знаят. И как се наричаха тези? Кърмични работници, кърмични дейци в класическата, традиционната ведическа система. Наричаме кърмични работници или наричат се също карми. Как се наричат хората, които знаят? Гьяни. Значи единиците са кармите, а другите са гьяните. Гьяните са тези, които знаят. И естествено ние можем да ги наричаме с различни имена, но желателно е човека да има знание и да посвети някаква част от живота си на това знание. Някои от вас се интересуваха тези дни от личните отношения, от сексуалната енергия. Всъщност, задачата на човека е да укроти онова животно, което е като кон, като мустанг, дивото животно. Това е сексуалния си аз. И съответно да не разхищава тази енергия. Тази енергия може да бъде използвана за учене и следва да бъде използвана за израстване, за дисциплиниране и разбира се за култивиране. Култивиране освен на един по-цивилизован социален аз, също и на един духовен аз. И затова деветката е принципът точно, както и осмицата на ограничаване на излишното и съответно посвещаване на енергичността, бодростта, виталността следва да бъде подчинена и да се посвети на не на разхищение, не на любов, а на учене.
и затова трябва да се въздържат деветката от частицата. Нали? Това е принципа и на класическото разделение между мъжки и женски училища. Затова момчетите и момичета трябва да стоят по-далече, нали? За да посветят енергиите си на това да се култивират и да минат през аскезата. През аскезата, през ограниченията, през разделението, те могат да се съберат на едно следващо ниво. Тоест, ако си припомните, криминалното поведение беше свързано с желанието за нещо и моменталното му удовлетворяване. Ако успееш да се научиш и ако се удържиш, нали, ти ще можеш да удовлетвориш същия този стремеж, но по-късно, по по-правилен начин. И това е смисълът точно на дисциплината, на етиката. И така, ние всички имаме да узнаме всичко това. Иронията отново казваме, че да, факт е, че добрите намерения водят до ужасни резултати. И някъде там, нали, по линията на разваления телефон, ние се объркваме. Но, за съжаление, лошите намерения също водят до ада. Значи и добрите и лошите намерения водят до ада. Какво имаме да направим? И моят отговор за сега е: подложете всичко на допълнителен анализ. И не го оставите да бъде просто такова каквото е. И това е нашия шанс. Обучете се, разширете се. Може би отговора не е на село. Може би отговора е, не знам, на близкия хълм или в съседна гора. Може би трябва да прекусим реката или да отидем да видим по най-долина какво става. Помислете си за героя, който винаги трябва да излезе от място, което нормално обитава. Нали? Той тръгва на път. Не знаем защо единственият шанс да прави нещо в селото или в старото си царство, господарство, но този човек трябва да напусне. Този човек трябва да тръгне някъде, да отиде някъде другаде, да намери нещо, да загуби нещо, да мине през някакви изпитания, да създаде някакви нови приятелства и съответно, обърнете внимание, чрез отдалечаването да се завърне. Тоест, нали, билката я няма в склада. Билката я нямаш на разположение. Нямаш я в килера, нямаш я на масата. Нали, трябва да отидеш и да я потърсиш някъде другаде. Трябва да я намериш и трябва да се върнеш с нея. Но това изисква да изоставиш стария си свят. На някакво ниво трябва да изоставиш стария си дом, трябва да изоставиш старата си представа за нормалност, трябва да напуснеш времето си, на някакво ниво, обстоятелствата си. Нали? И така, това е историята, която между другото Джозеф Кембъл нарича мономит, т.е. единния мит, който се повтаря отново и отново във всички традиции, във всички митологии, във всички легенди. Не знам дали ще продължим, на някой от вас ви е интересен фолклора или фолклорния елемент, но припомням ви, един от проблемите на фолклора е, че е като пещерата, в която има всякакви съкровища. Но един от проблемите е, никой не знае кое на кого е. Също никой не знае кое за кого е. И за съжаление ти си го взимаш, но може да се окаже, че просто си откраднал нещо откраднато. Да откраднеш откраднатото от друг, не съм сигурен, че е честен живот. И рано или късно някой ще си го познае, нали? Спомняте ли си за Бухало в Мечопух? Който си беше направил звънец. Имаше връв. И после се оказа, че тази връв не е просто връв, а това е опашката на Йори. Ние хубаво взимаме, нали, да си направим звънец, о каква успешна връв. О, колко готин звънец имам. На него ми звънят всички, които ме търсят за съвет. Да, ама това е нечия опашка, да. И е хубаво да знаем, че голяма част от нещата, които ползваме, са крадени. И за съжаление, това е проблема и на фолклора. Виждате мемовете, цитатите, които заливат от всички страни ползването на определен вид база знание. От корпорации, от журналисти, от известни хора, от хора, които търсят известност. Това е проблема на петистата. Всичко е мешано и всичко е крадено. И за съжаление не можеш да му намериш източник. Нали, с изключение на Умберто Еко и няколко човека, няколко стола, които се опитват да се направят на човек. Шегувам се. С изключение на няколко човека, които са готови наистина да търсят референции и да цитират. Не, Уилям Шекспир. Да. Сън в лятна нощ. Окей. С изключение на малцината, които са готови да търсят кое, откъде е и чие е, за съжаление живеем в ерата на масовото крадене, присвояване и какво толкова паса? Тоест ние не знаем кой е происходен на определени думи, не знаем происходен на определени идеи и всичко става мешано бащице и това е. Не знаем кое какво, не можем да го разграничаваме. От тук сме взели някакви тотални глупости и сме ги миксирали с, не знам, златна прах. Но трябва да внимаваме, пак казвам, защото далеч ще стигнем. Няма да е много благоприятно. Окей, това не е песимистичен разговор, това е оптимистичен разговор, просто не ми личи, че съм оптимист. А сега искам да ви
прочита нещо, което си написах. Значи, някои казват, абе, лошия път, нали, това не е просто, как да кажа, това не е изолиран случай, това исках, да, сетих се. Това е... универсалното положение на нещата, т.е. в момента е общовалидно, да, общовалидно. И съответно на всички това има проблема в момента. Припомням ви, намираме се в началото на Кали-юга. В началото на ерата, в която каквото и да започнеш, ще свърши зле. Съвсем сериозно говоря. И трябва да го имаме предвид. И в този смисъл бих казал, на нашите ни трябва, на времето имаше една дума, осторожност. Нали, като русизъм, може би, се води някаква земка. Но на нашите ни трябва допълнителна осторожност. Т.е. ще трябва да си отваряме очите на 4 и ушите на 4 или на там. 4 по 4 дори. Ще трябва всичките си сетива да ги настроим, да внимаваме. Защото каквото и да почнем, то ще свърши зле. Такава е ситуацията в Кали-юга. И в известен смисъл това е проклятието на епохата ни. Не знам дали ви звучи адекватно, но ако не ви върви, не се притеснявайте, не върви отдавна. Всъщност, откакто говорим за Адам и Ева, още те са дошли в... Упс. Да. Дошли съм в лошо време и на лошо място. Но нещата са скапани още от тогава. Исторически Адам и Ева са попаднали вече в Кали-юга. Между другото, това е свързано с така наречените карми отново и с така наречените млечхи. Или млечхи се пишат някъде. И не знам дали знаете, дали сте го чували, от мен особено, или дали сте попадали, дали сте чели това, но има една теория, че християнството, заедно с юдаизма и естествено исляма, са религиите на тези карми, които са месоядни. Млечи означава същество или цивилизация на месоядни, които в невежество, в ерата на раздорите, съответно са с паднало съзнание и съответно нищо не разбират. И тези традиции и религии, които практикуваме последните 2000 години, всъщност са за хора на ниско ниво. Поне версиите, които ние ги практикуваме. Сега християните най-вероятно ще се опълчат срещу това твърдение, а също като посветен кръстен християнин, нали, най-вероятно не харесвам тази идея, но пък съседите ще си скърцат завинаги и всичко е наред. Още веднъж, това е проклятието на епохата и сега ще ви обърна внимание. Епохата е свързана точно с разваления звук, лошият звук, за който човека не е осъзнат. Тоест, човека издава грозен звук. Той има дисхармонично действие и това дисхармонично действие оттеква в Вселената. Оттеква в Вселената. Разбирате ли? Има отклик на всяко нещо, което правим. Всяко нещо, което правим, е свързано с резултат. Ние причиняваме нещо лошо, но не сме там за последиците. Нали? Ние скърцаме с табуретката, или там постоянно влачим крака, или се блъскаме, удряме, или нещо си, не знам, нещо си правим, нещо си удряме с чук по стената, или с чукче в хаванче, или бием с чук месо. Нали? Нещо си правим в нашата си домакинската си работа и не си даваме сметка, че всъщност разказваме играта на околната. Нали, че ги притесняваме, че ги тревожим, че внасяме дисхармония. Обърнете внимание, ние не чуваме, ние сме глухи. Ние не виждаме какъв е проблема, не чуваме какъв е проблема. Понякога сме буквално глухи. Или сме с увреден слух. Друг път, не че сме глухи физически, но сме глухи, защото не чуваме. По същия начин, ние не виждаме. Някои сме слепи, така е. Някои сме късогледи, някои имаме астигматизъм. Някои пък не виждаме, не че сме късогледи или астигматици, ама сме далекогледи. Всеки си има някакъв проблем, но най-големият проблем е това, че се държим като такива, като слепи и глухи. Защо? Защото нито виждаме, нито чуваме. А защо? Защото нито слушаме, нито гледаме. Нали, как ще видиш, като не гледаш? Как ще чуеш, като не слушаш? И всъщност невниманието е голямата ни тема. Невниманието. И мисля, че това е най-големият ни проблем. Той е такъв малко невидим. Нали? Но липсата на внимание, липсата на внимателност е всъщност истинското ни проклятие. Само, че ще ви обърна внимание. Това проклятие е самоналожено. Никой не те кара да не внимаваш. Ти не внимаваш. Аз не внимавам.
Никой не ни е прокълнал да сме невнимателни. Ние избираме отново и отново да бъдем невнимателни. Ние отново и отново избираме да сме нечувствителни. И май това ни е проблема. Аха, да се настроим на чувствителност и околните нечувствителни ни разказват играта. И аз казвам, добре, защо? Защо аз се жертвах? Защо се направих уязвим? Защо се предложих на всички, а те се възползват? Защо никой не ме пазеше, когато бях уязвим? Един от проблемите на женското тяло, например, на женската инкарнация. Ти хубаво се откриваш за другия, но той какво прави? И къде отива? И така, живеем в една много интересна ситуация, едно много интересно място. И за съжаление, сценария е адски, пак казвам. Трябва ни допълнителна осторожност, трябва да внимаваме. И съответно, не бъди този. Не бъди ти този. Не бъди ти сляпото. Пази Боже. Да не казва после народния или далеч ненародния творец. Да не казва за тебе. Сляпото, дето прогледнало. Аха. Кой е проблема? Защо сляпото, което е прогледнало? Обрете внимание, лошия пример. Пазете се от лошия пример. Българската литература има много истории за лошия пример. Стойте на страна, не бъдете вие лошия пример. Някой, който получава доверие, пари, образование, но се превръща в проклятието на кое? На общността. Тоест, ние вместо да прославим общността, ние какво правим? Ние посрамваме. Ето това е, посрамваме. Ние ставаме за посмешище и посрамваме онези, които са ни обучени, онези, които са ни родили, онези, които са ни пазени, онези, които са ни пратени. И това е най-големият ни проблем. Внимавайте за това. Къде е края на всичко това? Ами, вие ще кажете, защото в крайна сметка светът е пълен с такива хора. Незрящи. Не истински незрящи. Нечуващи. Не истински глухи. Усъкътени. Не истински. И за съжаление самоусъкътени. Живота ни е пълен с такива. И съответно, може би решението наистина е в това, ние да не влизаме в тази ситуация, ние да не бъдем тези хора. Ако се спомните златното правило, много е хубаво да помогнем на околните да не бъдат това нещо. Околните да не са този Байганю, да? Или Захаринчо, или някаква друга Прокоба, или нечетящия Пенчо, Пенчо вече чети, нали? Или маминото детенце. Хубаво се опитват да ни запазят хора, автори, но за съжаление ние си оставаме, ние, да. Минавайки през всички числа, ви припомням числовия принцип като герой и разбира се като определен вид разбеснял се бик или слон. Да? Страстно животно, неукротено животно, несмирено животно. Животно, в което енергията, живота е по-силен, отколкото интелекта, мъдростта и грижовността. Пълно е с такива момчета и момичета, нали? Деветки и шестици, пълно е с такива деца. И да, не се съмнявайте, пълно е с такива възрастни. Единицата. Това, което е било деветка, става единица. Немислещото момче става немислещ мъж. Немислещото или лекомисленото момиче, шестица, става немислеща жена и майка. И за съжаление, те стават после старци. Точно както петицата е нито мъж, нито жена, така и стареца е нито мъж, нито жена. Тоест и бебето, и стареца са отвъд единицата и двойката. Или можем да кажем, те са и единица, и двойка. Но немислещото дете става немислещ старец. Немислещите старци възпитават също. Негодни. Първо синове и дъщери, после внуци. А пък ако съберем и много негодни баби, много негодни дядовци, нали разбирате какво следва? Или обратното следва. Най-накрая идва нещо годно. Не хилово дете, да? 7427, помислете си отново, кои са тези разбеснели се бикове, какво е роделото на понеделника, изминалата седмица, 8-5-9, тези желейки, които чувате в момента, космически желейки са за нас, 9-6-5, срядата, кое е роделото на срядата, кои са биковете, 9-6-5, как имаме да ги укротим, очевидно да ги убием на работа. Тези мустанги на четвъртъка, 1-7-3, какво да ги правим? И излязото от контрол, превозно средство, 2-8-6, петъка,
тройката, деветката и осмицата бяха проблемите на вчерашния ден и днеска разбеснените са четворка, единица, единица и четворка. Няма как аз да оправя онова, което не е наред във вашия живот и няма как вие да подредите онова, което при мен не е наред. Няма как да излекувате онова, което е отровно в моя свят. Това ще е моята задача. Аз ще трябва да се разходя за собствената си билка, аз ще трябва да обуздая собствените си демони, несъмнено. Аз ще трябва да науча кое е опасно и кои пъти ще накрая водят. За съжаление, една патка мислила и умрява. Не мислила, мислила на друга, не мислила, не мислила и пак умрява. Ще ни трябва наистина нещо повече от това, с което разполагам. И така, пожелавам ви приятни разходки, не губете неделята, тя е за това. И намерете решението, намерете билката, търсете я, да? И така, опознайте старото. Ако щете, ако друго не научите, най-малкото бойте му се на този кон, нали? Или на това побесняло стадо. Бикове или бизони, да. Не бъдете лекомислени. Не случайно и чакалите се плашат от слонското стадо. И най-различни страшни хищници. Внимавайте, защото света е пълен с опасности. Най-малкото пазете се, а пък може би с времето ще дойде и мъдростта. Или пък ще си спечелим време за мъдростта. Айде, желая ви успехи. Утре ще имаме нова тема. Не забравяйте, от понеделник до неделя имаме съответни водещи нишки, имаме принципи. Да, оракулите са занапреднани, но тези класически, традиционни, да ги наречем, философски принципи, астропсихологични се наричат също, те изискват от нас, освен да ги изучаваме, да ги прилагаме, така че вие сте наред. И не забравяйте, имате преподаватели, имате модератори, мои асистенти или хора, които са обучавани близо 10 години някои от тях при мен. Мисля, че могат да ви бъдат от полза за АТО и БЕТО. Оттам нататък сте вие. Щастлив 31 януари. От утре влизаме в нов месец и ще работим с ново число.